на всички, аз съм Ново Фидел и днес ще играем на World of Warcraft. Тук имам тук quest, complete quest, изчекайте, звъним телефона, сега идвам. И сега матч трябва да ги трепиме. Не знам. И трябва. Но трябва да идем някъде. Така, значи тренинг. Чакайте. Трябва да ги убием май тези. Сигурно, не знам. Те трябва да ги убиваме. И ако искате още клипове, пишете в коментарите. Така... Трябва ни още 4 да убиеме от тези и мисията ще е завършена. Така, взехме си. Така, нека да го отрепаме и тоя. Някаква нова магия. Страхотно. Нова магия имаме. Което ни даде. Доста е готино. Виждаме шутове. Ай бедно да има, че изима много малко енергия. Така че е супер тази магия. Мисля, че предига нямаше. Не си спомням. Така, остане още един да го пребием. Само да намерят на чупа забите. Не трябва. Бие доста демечка да те комбинираш с първата магия и втората. Така, сега отиваме да си вземем квеста и ще ни дадат май, ако не се лъжа, на метал. Continue. Начин на другата мисия. Така, The Car Driver. Трябва май нещо да вземем и да пазиме, не знам. Откъде да го играете безплатно, можете да си изтеглите приложението Battle.net, там може да играе също безплатно Hearthstone, Warcraft и Diablo и други там игри. Така сега трябва да се върнем. Това е левел 85. Аз съм само трети. Ако питате защо не съм снимал клип, то никой не му гледа, защото ме мързеше, то много. И ми се снимаше и беса нямаше на игра. Да снимах така. Сега ще ни дадат
по-голяма раница. Не, това е тук. И ето, вече ме е на метал. Аха. Значи тук можем да се купуваме. Така. Сега мисия от това. От това, добре. Ще ни дадат облекло. Трябва да бъде. Значи сме там. Аз съм забравил всичко какво става в играта. Значи трябва да им помогнем. Значи като комбинирате тези две магии, става много силни. Значи трябва да ги удържиме. Така готово. Сега. В началото ще е скучно и то доста, но после като има да се биеме с други босове, помня, че имаше и някакъв дракон, един дракон имаше, с който беше много труден да се победи, поне според мен, защото аз това не знаех какво да правя, а то било супер ясно да се победи този дракон. Ама това е за напред. Сега трябва да ги бия. Така остава още малко. Сега трябва да говорим с този, който трябва от 90-ти. Така, Complete Quest. Така, нека да си сложим новата броня, която е много по-готина от старата, разбира се. Сега следващата ни мисия е в Лусонг. Май така се произнася името на селото. Трябва да отидем там. И вече много искам да ми дадат оръжие. Аз съм клас Монк, май беше, да. И светът е много голям. Много е голям. Ако нямате животно, който може да лети и се предвижда, ще се предвижвате доста трудно. Това е това, бе. Това са панталони. Супер. Така, сега трябва да се бием с... Значи трябва да убиеме 8 от тези тъпи маймуни. Така, копър взехме. Тук маймуна, да го пречукаме от бой. 3 копър, супер. Така, още 6 маймуни. Ето мангалка ми ги вземе. Ето ми взе и копър. Ето дришло. Всяка му чупа за бите. Така, 5 копър, супер. Още 3 маймуни. Грозни такива маймуни. Ама той не взема копър. 8 копър.
Колко много. Така. Бе копър. Малко. Търсим още една маймуна, което да й чупим зъбите. Ето. Абе. Тия дрифлици. Да умирайте, бе. Копър, искам да взема копъра. Така, сега да вземем новите панталони. Това ще избера. Ще вземем обувки. Така, сега сложим новите панталони. Къде трябва да отидеме? Значи първо и второ. Така. Ами първата, нали, защото има само едно от едно. Ако нямате какво да правите през свободното си време, изтеглете си World of Warcraft и да играете. Доста забавно. Като ви е скучно и като нямате какво да правите. Са някакви пръстоти тук. То ли бе? То ли мангал? Аре. Не, май някаква нова магия. Смисъл? Къде сега трябва да претепваме. Колко? Трябва да... Така маймуно. Така умире. Трябва да... Мисля, че беше да намериме нещо. Да. Его. Ага. Друга не. На друго место. И чакай за малко. Така, тук съм. Ето още едно. Тя тъпи маймуни. Тъпаци. Така. Айде бе. Още... Не видим. Ето там има. Значи тя са толкова гадни. Трябва още две да намерим. Копър, супер. Още две. Ето. И ето още едно последно. Ами ще изпълня, сега трябва да се върнем отново в селото. И то там материалите, които имаме. Правя още един квест и мисля да спирам с епизода. Така. Continue. Complete quest. Continue. Complete quest. Така има една нови обувки, които са 100 пъти по-готини. И правим един последен квест.
Трябва да говорим с един... не го знам какъв е. С Мастер Лифей. Май така се произнася. Че колко са гадни и дразнещи. Той е в някаква пещера, май. И сега ще плуваме. Ама аз знам как се плува. Ага. С спейса се издигате нагоре. Маля, колко маймуни има тук. Само и тук ще има да се бия с някакъв май, да. Сега на къде е? Не тук, това на къде друго. Значи трябва да се пазим от тия тъпи неща. Тия пършути и тук. Този огън. Тия мисля да ги продам. Да, сега тук трябва да се бия и мачи тук ми дадат пръчка. Не, няма да ми дадат пръчка. Шо? Да ми дадат на мен. Са. Тук трябва да попалим нещо. Трябва да запалиме. Не. Ама как стане това? Тук да се. Така, сега трябва да ги запалим. Лесно е. И тама. Готово. Сега. И сме готови. Значи, взимаме си пръчката и свършваме с този епизод. Да. Сега на то трябва да му пукаме кофата. Да, той е бос. Мали. Трябва да му пукаме кофата. Който ще стане. Е така, и ако да му пукаме кофата. На то. Йо. Умря. Да. Така. Това ще е за следващия епизод. И надявам се клипът да ви е харесал. И чао.